И здравейте всички, аз съм Денис Ви Смокена и добре дошли на поредното видео на Minecraft Survival. И както виждате, вече сме с OptiFine и имаме една издена за вас, която забравих да сложа. Ще играем с шейдери. И се надявам наистина да ви хареса. Да играем с шейдери, защото ме много ма кефи. Малко прозрачно, както виждате, виждам пръстената, нещо. Искате ли да играем с шейдери, искам да ми кажете. А мен много ма кеф да игра с шейдър и искам да игра. Вижте какво намерих миналия епизод. Копах си тука след като слязох. Всъщност това не съм го снимал, но там копах, но намерихме диаманти. Искам да ги изкопам. Охо. Първите ни диаманти и садско много, което се радвам. Супер, колко са? 8 диаманта, 8 кефти. Но трябва да се върна догоре и си направя нова кюрка, тъй като нямам. Тук е много тъмничко, като няма шейдър. Ще си осветявам, ще си осветявам. Но кажете ми дали искате да игра с шейдър. Аз искам много да игра с Survival с шейдър. Просто Survival изглежда по-хубаво с шейдър. Мене ме кефи повече. Зомбаци чувам навънка, значи нощ. Направих много неща по къщата. Ще е хубаво да ви ги покажа. Не по къщата, по бункера. Да много ви харесат. Не е нищо свързано с мината. Тук мисля, че нямаше нищо. Не съм вързал доста. Ето това е новото нещо. Тая платформичка отгоре. Като си много яко според мен. Така си осветим като хора. Място става хубаво. Така отгоре си имам. Наредил съм си чешчета. Глупости. И това място също все още не знам за какво ще го ползвам, смисъл. Има го! Има го, тук мога да гледам. Мога се барикадирам, ако има нещо зомбата. Да, няма да мога стигна до тук. Нека да изземем. А, той е ден. Това не е нож. Ето виждате колко хубаво изглежда. Слънцето блести прекалено много. О, да, исках да си правя нова кирка. Да си направим диамантена кирка или диамантен меч. В принцип имаме и за двете. Но като че ли кирката ми е по-важна. Мале нищо не съжда с тези едри ужас. Къде ми е това? Махаран, ето. Пръчки? Сериозно? Нека си направим една диамантена кирка. Така. Иси. Ще си оставите тук за сега. Их! Трябва да вземе брадата, пофарме малко дърво. Имаше един майншеф, който исках да го експорна. Но вече не съм много сигурен къде е. Тук всичко си е перфектно, нали? Да. Както знаете, бях на почивка и затова не снимах клипове. Ще видите влог от почивката, но то не е точно влог. Понеже се бях разболял. То е по-скоро някакви кадри. Разболях се на петия ден, може би четвъртия. Четвъртия ден на почивката и стана малко тъжно, почти не съм снимал. Ама, каквото можех снимах. И се надявам да ви хареса, може би днеска вечерта ще го пусна, може и утре сутринта. Тя дни ще е. Днеска или утре. Но днеска евентуално може и да не го пусна. Евентуално утре. Също така намерих един много як текчър пак. Но няма го само така, тъй като е... Тъй като е секрет, че... А това защо? Така... Ще ви го покажа в другия епизод и... Трябва да се освети като хората. Не е осветено. Много хубав вкус да дам тук. Ще продължим с развитието на селото. То всъщност какво толкова му развиваш? То почти е завършено. Как готинко. То няма да има...
вече някак да има такива рейдове. Въпреки, че бяха интересни, но умираха селените и това не е хубаво. О, луната, кеф. Стана още по-красиво, като направим вече хубави къщички работи. Трябва да видя някоя хубава къща от интернет да я построя. Но отнема време. Хубавите къщи за правене отнемат време. И аз затова сега живея в бункер, защото... И това местенце мисля, че ви го покажахме, нали епизод, но пак ще ви го покажа. Не съм много сигурен. Ето го, вижте. Кракаш? Виждаш, виждам си през мене? И реално си легнал и мога да живееш на къща, която е един блок. Но не, мисля, че не мога спиш. Просто съм сигурен, че не мога спиш. И съм сложил слабове тук отгоре, за да мога реално да отваряш честенето, иначе е трудно. Яко е това, кефче. Тук съм направил мощи всъщност след тук, като идват рейдовете, аз да ги обстрелявам, защото вилиджерите. За жалост няма как. Ако е останало някое легло в селото, мисля, ако спа. Creeper, fuck you. Много трудно се виждат мобовете на... Адски трудно се виждат мобовете на шейдъри. Но играта изглежда по-красиво. О, легло. Fuck! Откъде толкова много е? Да. Найс. Я, да пробваме да сложим антиалайзинга. А то имаме антиалайзинг. Интерестинг. Нормал мапон. Две. Я. Не мисля, че имаше. О, рендър количество, трябва да го подобре малко. Едно. О, да, вижда се разликата, ама пак лагва малко. Шит, наполовина сърце. Трябва малко да съжалявам хора, че така. Стига е, за какво? Е така на едно. Да, така е. Горе да е окей. Ела тук, бе! Слендърман не трябва. Къде е? Ела. Ей, черлъж. А, ендър перла. Супер. Какъв е лук да имаш ендър перла? Искам само да увелича и с малко. Съжалявам, но те шейдери просто за пръв път ги ползвам на видео и малко. Добре, щяхме да ходим за дърво.
Тоа епизод не мисля да стрима нещо. Защото... Мисля да покупам малко. Евентуално. Това малко полянка при нас е малко проблем. Една там има дървата, ще отивам на там. Аз се чува, що нямам рибки в моите такова. Виж такова до съм оставил място да си минават. Така съм си оставил долу местенце да си минават рибките. Аз такова до начало минавам рано. Рибите имам чувство, че съм прости. А, не минават си. Кеф. Но сега страй за по някакъв начин. Така... Кажете ми, искате ли фейскам на тези Майнкрафт клипа? Мисля, че не е нужно. Но ако искате, мога да са винаги. Ма не ми е проблем да игра с фейскам. Ако един стак дърво някакъв ще ни трябва, защото нямам никакво дърво. А съм вече с диаманти. Много лошо, куче нямаме дърво. Ендър перлата ще си я пазим. Недър портал, трябва да търсим обсидиан. Ще се надявам да намеря някоя лава и... Обсидиан, скоро ще трябва да намерим обсидиан. Но това ме стенци тук е яко, това дърво няма го чупа. Това ме стенци тук е готино. Си на координатки. Въпреки че е до селото, но ще някак го изгуби. О, бой! Така ще има нещо със сигурност. Напомнете ми за в бъдеще, ако го забравя това място. Аз съм си го скриншот, но ще съсета вена. За почивката я ви разкажа като цяло. Мина зле. Хотела беше ужасен. В смисъл, може би за възможностите на Тунис това не е зле. Но може би на мен, аз не очаках това. Хотела на снимките качили ми се стори по-хубав, но сега може и да не е бил. В смисъл, показаха ми снимки и хотела ми се стори по-хубав, но може и да не е така, може да съм се заблудил. И на майка ми не харесах хотела, аз ходих с майка ми. И на майка ми не харесах хотела, но майка ми не е принцип така претенциозна, аз съм принцип по-такъв. Майка ми принцип приема нещата доста добре и така. Но и сега и тя беше разочарована от хотела. На тръгване... Такохме. Натръгване ни закъснява 4 часа полета. Но разбрах, че ще получим обещетение от компанията. Компанията няма да изпоменавам името, не правим реклами. Ще ли се... В смисъл, на човек ще има, ще дадат по 250 евро, което толкова ни струваше полета, което... Стабилно. Но да, повече информация ще ви разкажа в самото видео, в смисъл... Аз не съм реално снимал в хотела влог. Където разказвам какво се е случило, ще снимам пред камера реално. Така че очаквайте скоро. Евентуално нова братвата да си правя. Не се изгубих, не това е зърцето. Та рекичка също не е лоша. Не, не аз се имам координатите, тъй като е буквално до зърцето. Рибка може малко... Не знам вече дали има някакъв смисъл от въдиците в тази игра. Тъй като ти... Може ли да се фащат пак книги? Искам да ми кажете дали в 1.14 могат да се фащат такива книги. Защото в 1.12.2 имахме един сервер направен. В
Фащахме си книги, смисъл. Фърлаш вълзите и един път мединг ми излезе. Много интересно. Бръстя съм ги избил тези рибките, а няма да ги бия вече. Това ще го пребия, защото ми трябва инк. Всъщност не знам за какво ми трябва инк. И лагва. Ладам. Ще дебюта на новата кирка. Ще пусне тече вода, ще изглежда яко. Това се едно така пресушена ръка, вижте го това място, се едно е било пресушена ръка. Странно. Натам ми е къщата. Мисля. Да, ето ги пътечките. Пак така пресушена ръка. Това е много странно, ако виждаш. Реално реката в един момент спира, но самото място, където е трябва да бъде реката, продължава. Много странно изглежда. И тая левициращата трева. Странночко. Айрон под вода. Това не ми се случва скоро. В много стари версии. Може би. Има ли още? Има, фак. Добре, как трябва да го изкопа, той айрон. Така бавничко. В старите версии веднага като излезеш на водата, се едно си поя въздух вече. Така заклещаме съм в момента. Малко. Който влезе в тази дупка, ще заклещам просто фък. Дано да не съм аз другия. Не му пожелавам да ходи никой. Това меч почти не се щупи, като е много странно. Имаме един стак вече дърво. Мисията е изпълнена за днес. Аз си направя примерно някакви като челенджи за определен епизод. Намерих диаманти, просто си копах и намерих диаманти. Но не ги изкопах, не съм гаден. А ги изкопах на видео. Така, дойдохме си в нас. Така винаги ме се строча адските, но реално, като си махна шейдерите, ще бахте светлото. Трябва да почне да си сториджвам нещата, но така не го правя. Имаме 18 пържове. Това е много, предостатъчно. Ето, хубава меч си го взема. Искам да помена малко, ако трябва да съм честен, ще си взема и новата кирка. Те триеме рода, ако някой не знае откъде са от вилджера. Тя ме е купала малко. Трябваше да си направя повече. Фак, аз нямам точка. Уже се сетих. Тук ли ги оставих торчовете, не съм сигурен. За обсидиана е тая лавата. Не съм много сигурен къде е, но от много време дръзни, може би. От тук някъде. От тук. Стопро от тука. Не съм много сигурен на кой ниво е. Wait a minute. Чуваме. Оу, вау! Сме на доста високо ниво. Не, не сме чакали толкова. 25. Добре, поне го открихме. Надявах се на обсидиан.
Но нямаш. Поне знаме вече къде не аз се притеснява. И ето вече сме тук в мините. Трябва ми спешно обсидиан, но аз нямам. Шът, забрах нещо. Нещо ми беше спрятала. Програмата, съжалявам. Редстоунша. О, мага! Та лава е много близо. О, ши. Са! Дълбокичко е. Искам да проверя дали има на дъното обсидиан. Случва ми се на дъното да има обсидиан. Чуваш се получава, ако трябва да съм честен. Добре. Ще си го запълна, после ще го изкопая. Е, шит. Шит. Бах ти шита, трябва да покупая малко камъчо тук там. Нищо не виждам. Така, естествено, пак ще стигна до тази лава, евентуално. Йеп. Хубаво, добре. Така. Не знам какъв е шанса да намеря обсидиан по тулата, но ми се е случвало, но... О, шит. Записваме ли още те? Нещо лагна. Тук е дълбокичко. Добре, запълнихме всичко вече. Трябва да е празничко. Така няко... Уу! Щакай малко! И диаманти по два, братва. Найс, бой! О, там продължа. Охо! Те диаманти малко трудно ще ги взема. Не искам да ми изгарят. Искам първо да ги видя колко са. Два са. След два ще е малко разочароващо, ако трябва съм чувствам. Четири. Пет. Охо, това са доста. Тук са четири. Пет, шест. Около ли? Шест диаманта. Добре. Окей. Окей, аз съм доволен. Уау, какъв е шанса, брат?
6 диаманта, 6 диаманта, ще мога си пропочваме с тази супер. Доста злато май не съм открил. Ей, ти знаеш ли ще? А она? Ама то пък сигурно е малък шанса. Там сигурно е много малък шанса. Си намериш такова, си намериш диаманчета. Но да хора, а надявам се да ви хареса епизода, доста лакерски епизод, малко съм прозрачен като ще. Хе-хе. Но да много ви хареса хора епизода, аз бях Денис и ще си им също. Чао-чао.